Айде, кажи ми, кой е там на книжката. Теди Врачански. Софроний Врачански. А другия до него? Паиси. Паиси. Добре. А тези кои са? Пазидинови. Братя Миладинови. А този под тях? Петър Берон. Петър Берон. А и този кой е? Васил Апилов. Васил Априлов. Добре. А този кой е? Ета Кантин. Браво. А този? Мамачо. А този? Раковски. Браво. Много е хубав. Много ли е хубав? Браво. А тези кои са? Каджа. Я го покажи кой е. Каджа. А до него? Деда Митър. Хаджи Димитър. Браво. А тези кои са? Каве Филип. Я ги покажи правилно. Този кой е? Кавил. А този? Девки. А, така. Много е хубав. Много ли е хубав? Голче Делче. Това не е Гоце Делчев, а кой? Панайот Волов. А този? Бенков. Бенков. Бачо Киро. И Бачо Киро, точно така. И Ботев. А това е? Корабечки. Кораба Радецки. Добре. Това какво е? Паменка на шипка. Паметника на Шипка. Лъбо. Добре, това какво е? Мама ще. Манастир. Добре. Я да видим има ли още картинки. Я да видим сега. Този кой е? Димитър Букоев. Добре. Я да видим сега. Болийски. А този кой е? Голче Делче. Това вече наистина е Гоце Делчев. А този? Таболийски. Стамбулийски. Добре. А Кемелев. Гео Милев. Добре. Този кой е? Илин Пилин. А този? Ива. Този кой беше? Майдинов. Точно така. Това? Ичек. А този? Нека спи кокошка. Този кой е? Иван Валов. Иван Вазов. Айде, я вдигни главица да мога да разгръщам. А този кой е? Петър Билон. Този. Голче Дел. Нещо ги смотахме. А този кой е? Мавтал. Вапцаров. Добре. Я да видим сега. Тук. Има ли нещо друго? Я да видим.